Пет момичета от 11-ти клас на средно училище Максим Горки представиха училището в четвъртото издание на Международния ученически форум «Бъдеще в настоящето». Във форумът участваха 50 училища, като две от тях бяха средно училище Максим Горки – Стара Загора и профилирана гимназия за чужди езици Васил Левски – Бургас. Каква е ползата реално погледнато за децата, че имат възможност да потренират езика си, имат възможност да видят наистина за културата на един град, който може да кажем, че не е само руско достояние, но е достояние въобще на целия свят, защото той е построен от де-факто от архитекти, художници и хора, които са били назначавани от цяла Европа и са най-добри в своите професии от по времето на царска Русия. Християна и Ивона Очерджиеви са две от участничките в пленума. Ние бяхме избрали сектора за интересна школа или интересно училище, в който сектор участваха още 4 училища, които бяха руски, само нашето беше българско. Всеки сектор беше разделен в различни ученически стаи, като в нашата стая бяхме 5 училища, като имахме преподавател, който ни даваше различни задачи, ни поставяше различни задачи. В крайна сметка трябваше да изберем най-добрите идеи как да направим училището по-интересно. И след като подбрахме най-добрите, мисля, че бяха 3 идеи от предложените от всички нас, бяха представени по-късно долу в залата, където се представяха и останалите групи от нашия сектор. В нашия сектор бяха още 3 групи и трябваше да бъде избрана най-добрата, като вота беше на публиката, на принципа с вдигане на ръка, и нашата група стана първа. Но от предложенията беше в училищата да се наложат часове, в които да ни учат как да се справяме с живота, да ни показват житейски примери, като това как да перем, да готвим, защото когато се наложи да напуснем къщите си и да отидем да следваме, трябва да можем да се оправяме сами, а това никой не го показва в училище, и ако в къщи не те научат, оставаш без информация. Освен представители на руски училища, във форума участваха и училища от Китай, Армения, Азербайджан и Киргистан. Поканата към средно училище Максим Горки бе отправена от 574-то училище Невски район Санкт-Петербург, с който старозагорци имат договор за обмен. Очаква се ученици от руското училище да посетят Стара Загора по случай празника на града 5 октомври.